από много то участие, които съм искала да имам. И не винаги съм се радвала на успеха на мои песни, чак до толкова, както на Ще горя, минало си сега ще песни и на други песни. Но въпреки това, аз не съм спала в депресия или да се чувствам зло, да се изолирам от света. Казвам си, между това много трудно, но човек като си налажа нещо случва. Казвам си, какво пък толкова, сега няма да успея, но следващия път ще го направя. Няма да се отпусна, нито пък ще се оттая. Сега не съм успяла, може би момента не е подходящ. Ще изчакам следващия момент. И така човек трябва да бъде оптимист. Вид интервюто. Събота. Преди обед. Ще да кажа. Защото и се случи, особено напоследък, така едни неприятни събития в нейния живот, в личен план. Изпрати за много кратък срок първо майка си и след това има няма една седмица си отида и баща й. Но тя така с Божията мисъл успя да преодолее тези трудности, защото не всеки човек може да издържи първо на това неприятно положение, което му се случва.